Котел, и не само. Те са солистки на ансамбъл Филип Кутев. Силния поисвен за тях. И ще изпълним една песен, която се казва Катерино Моме. Аранжиментът е на композитора Георги Андреев, който е директор на ансамбъл Филип Кутев. Това е една изключително красива песен и аз благодаря за възможността да имам тази чест да пея с вас, момичета, защото вие сте прекрасни и сега ще чуете тази магия. Силния поисвен, тези страхотни дами! Катерино Моме, севда голема. Катерино Моме, севда голема. Севда голема, мера голема. Мера голема. Севда голема, мера голема. Мера голема. Морешо те майка, се вечер кара. Морешо те майка, се вечер кара. Се вечер кара, се повечеря. Се вечер кара, се повечеря. Неки дилу, долу, до памладо. Неки дилу, долу, до памладо. Мене ме майка, се вечер кара. Се вечер кара, се зара тебе. Мене ме майка, се вечер кара. Се вечер кара, се зара тебе. Шпенджере трошиш, кама не фърла, шпенджере трошиш, кама не фърла, шпенджере трошиш, мене ме майка, лудо мадо, лудо мадо, на теб не дава. Не ми да, не ми да, не ми да. Силния поисвете Десислава Петрова, Таня Недева, Милена Андреева и Нели Петкова. Както и за момчето на тарамбуките, известния арменски тарамбукист Рафи Тарамбукян. Момичета, страхотни сте. Уважаеми зрители, още от Нели Петкова и среща с един нигериец, влюбен в народната музика. Веднага, щом забравя очо на Рачков, продължи така, че останете с нас.